се отказва. Браво на Емили! Браво на Емили! Ти си много добра станала, бе, Емили. Браво на Емили! Направи муцка. Направи муцка. Рано още са, бе. Bye-bye. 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 Райан, къде си ти, бе, чучко? Я? Емили, къде си ти, бе, сладоранки? Права стоиш, вече 1 час права искаш да стоиш. Нямаш обаляване. Хайде, кажи бай-бай. Бай-бай, кажи бай-бай. Ще кажеш ли бай-бай? Да, бай-бай. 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 Райан. Направи муцка. Направи. Емили, кажи бай-бай.